Трианда Дюв, а? Попунуш нещо за България. Конуш за България, кератки видеоклипи, конуш за България, Бог. Ама аз съм приятелка, баба. Приятел ти имаш? Или приятел имаш? И приятел, и приятелка. А. Посохроня. Е, какво правиш тук в Гърция? Какво се хрони? Манга манги. Какво манги си? Дега на. Паради. Финида хрона. Финида. Акома. Е, какво правиш тук в Гърция? Финида хрони. Ми го правя. Просто си. Просиш? Какво просиш? Гърция мучи. Чарсът. Манга манги като урон. Кедал. Манги дала чиз карба. Манга манги, ама... Не ти? И ти имаш ли скашнута? Е, що да и не искам, а? Мене се наси порани? Не, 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 не. Айде, отиваме да идем, гладна съм. Айде, баби! Фаме на фаме! Е, го пинал! Ти фаме! Кет маге, порани, катет или кавла, нали? Ръкатки ма пенетратора остат лачес. Помека да мъге плава дълго бе. Лачи маратонка лачански. Има маратонка да мъге му касинки. Шикарна. Те я риска че лачи блуза. Дънкова блуза джикате. Ня, ня, артот лачес. Ате, мраме, ниде ни се в България сарти храма на прокати ши, мана. Ам ко ти ухурава ме да са еки майни керим, а кидян керим, а пиваща. А, кидава. Мраме. Ако бе се не българе, че са лока, пиздам, ко ти имам кая А кера по 4 кубика каща, па гавлинки. Ааа, и по 15. Ами, добре, записи се прави. И са записи кералнах. Керен мах де кералнах. Ама, ден ма по 20, по 30. Са деху хавен ма сам. Хавена, хавена. По колко изкарваш, Мариан? Нато ми кручета. Ала ти шукар.